Видео от охранителни камери показва зверската катастрофа, при която загина журналиста Милен Цветков. Секунди преди фаталния инцидент най-малко 6 души пресичат платното и се разминават буквално на косъм от удара. Кадрите са заснели как автомобилът на Цветков е пометен с огромна скорост от този на другирания Кристиян Николов. Николов и още трима са в ареста. Сред тях е 21-годишната му приятелка, майка му и синът на депутата от ГЕРБ Лъчезар Иванов, за който стана ясно, че е избягал от место происшествието. На майката на Николов ще бъде повдигнато обвинение, че е предоставила автомобила на сина си. Ако за останалите се докаже, че не са оказали помощ на пострадалия, също може да им бъдат повдигнати обвинения. А от спешна помощ дадоха брифинг заради смъртта на журналиста. Екипа е направил всичко възможно на место да стабилизира болния, доколкото може това да го направи на место, евентуално да го интубира, което разбира се не се е удало, не всеки път се случва, и на практика да го закара до най-близкото лечебно заведение с възможност да го окаже в това състояние необходимата медицинска помощ.